Кои са първите симптоми на бременността? През петата гестационна седмица тялото ви ще се изпълни с хормоните на бременността и най-накрая ще получите положителен резултат от теста за бременност. Може да почувствате лека болка в корема, когато тазът ви започне да се подготвя за износване на бебето. През тази седмица може да почувствате симптоми на сутрешно гадене, въпреки че някои жени прекарват цялата си бременност без въобще да им прилошее. Сутрешното гадене може да продължи цял ден и дори да предизвика повръщане. Опитайте се да ядете по-малко, но често, да вчете джинджифил и ящи джинджифилови бисквити. Говорете с лекари си, ако се притеснявате, че не сте в състояние да задържите нищо в стомаха си. Има лекарства, които могат да потиснат сутрешното повръщане. Опитайте се да запомните, че сутрешното гадене, колкото и неприятно да е, доказва, че бебето ви расте и се развива. Около петата гестационна седмица може да започнете лесно да се уморявате, а градите ви да изглеждат подути, чувствителни и болезнени.